Здравейте! Днес за рециклиране имаме такова устройство. Това е крак от стар монитор с кинескоп, така наречения CRT монитор, като модел на монитора е Yamaha HM903DT. Монитора отдавна е изхвърлен. Единственото, което остана от него, това е ето този крак. Разбира се, това не е просто крак. В него има някои интересни неща, заради които аз го запазих. Да погледнем. Първо, както виждате, тук се включва захранване 220 волта. Тук имаме входове за монитора, които няма да използваме. Тук имаме Audio In, вход USB. Тук имаме 4 изхода USB и изход за слушалки, копче за включване и отпред, както виждате, имаме две малки тон колонки. Идеята, която имам за използване на това устройство е да монтирам тук отгоре ето такава една поставка, като това, както виждате, е поставка за телефон и таблет. И съответно идеята е тази стойка за монитор да се превърне в интелигентна поставка за телефон или таблет. Като за целта ще се използва вградения усилвател, който излиза на тези колонки, и допълнително от тази поставка ще може да се използват USB изходите, евентуално за захранване на таблета или телефона. Допълнително аз реших да монтирам вътре и една и такава малка платка, която представлява, както виждате, Bluetooth приемник. Така че да може таблета или телефона да предават звука в тази поставка по безжичен път. Това, което ще направя сега, е да отворя тази поставка за монитор и да видим какво има вътре и какво можем да използваме. В тази част имаме импулсно захранване, изпълнено с интегрална схема. В изхода на това захранване имаме два диода, сравнително мощни, като напреженията, които се изработват, са 5 волта и 9 волта. Тук имаме интегрална схема, която представлява нискочастотен усилвател. Тук имаме USB Hub, версия 1.1. Ще погледнем схемата. Захранването на тази поставка, то е изпълнено с STR G6551. В изхода на това захранване
имаме, както виждате, две напрежения, плюс 5 волта и плюс 9 волта. Като от 5 волта се регулира напрежението. То е изпълнено с интегрална схема 431, стандартна схема, което ни дава добро стабилно захранване по 5 волта. Тук се намира USB хъба, който, както вече казах, е версия 1.1 и тук са 4 USB изхода, като те се захранват през електронни предпазители. Ето ги, ето е тук, през които при по-сериозно натоварване доста силно спада напрежението на USB изходите. Най-вероятно ще трябва да ги премахне или поне да премахна част от тях. И това, което виждаме в момента, е нискочастотния усилвател, изпълнен с интегрална схема AN7522. По паспорт тя е 2 по 3 вата. Има противотактни изходи. Входовете са чрез ето е този жак. Най-вероятно аз ще използвам тези ключета, за да мога да превключвам входа на схемата, съответно през Bluetooth или през жак. Тоест, когато няма жак, схемата ще работи на Bluetooth, а когато се включи жака, то съответно сигнал от Bluetooth ще се прекъсне. И по този начин ще стане един вид селектор на входовете. В изходите, както виждате, имаме също жак за слушалки. Ето ги и двата изхода за тонколонките, двата говорителя, които са в поставката. Като тук има една особеност и тя е, че когато включим слушалки в този изход, то звука на слушалките е много лош. Причината за това е, че сигнал идва през прехвърлящ кондензатор от 1 микрофарад, което е много малко за натоварване с слушалки. И съответно ниските честоти се губят. За тази цел тези два кондензатора от по 1 микрофарад трябва да сменя, да поставя колкото мога по-големи и съответно ще премахна тези две съпротивления и ще ги закача директно, за да може евентуално освен слушалки да се включат и външни тонколонки, тъй като тонколонките, които са на тази поставка, са доста малки и съответно качество на звука от тях не можем да очакваме. Към изходите USB аз включих ето такъв USB тестер, като към него включих натоварване, за да видим каква е товароносимостта на тези изходи. Без натоварване напрежението 5,08 волта. Ще включа 1 ампер. Както виждате, напрежението спадна на 4,87. Ще включа 2 ампера. – 4,64. Както виждате, напрежението спада доста драстично и за това причината е в ето и тези жълти елементи, които представляват
електронни предпазители. Първото, с което ще се занимая, това е ето тези електронни предпазители, които захранват USB изходите и при малко по-голямо натоварване напрежението на тях пада доста сериозно. Ще изпробвам да ги окася, така че всичките те да са включени в паралел. При това положение, когато натоваря един USB изход, то съответно напрежението на него няма да пада толкова силно. А същевременно те ще останат и все пак ще действат като предпазители. В входа от жака сигнала минава през делител 18 килома и 1,1 килома. За съжаление, този делител доста силно намаля сигнала, затова аз съпротивлението, което е към маса 1,1 килома, го премахнах от едната страна, сега ще премахнем от другата страна. След известни експерименти аз се определих подключването на Bluetooth модула. Той ще се включи през две съпротивления от по 18 килома, ето ги тук и тук, към входа на усилвател. Всъщност от жака сигнала, който идва, също минава през 18 килома. Така че това се получава един вид смесител. Като ключето, което е свободно тук на жака, ще използвам за захранване на Bluetooth модула. И още един проблем, който успях да разреша, това е с ужасният цифров шум, който се получава, когато се захранва Bluetooth модула от същата платка, която е усилвател. За тази цел аз премахнах едно съпротивление, по-скоро един мост, съпротивление с нулева стойност, ето е тук. По този начин се развърза масата аналогова от цифровата маса и цифровия шум в Bluetooth модула изчезна напълно. Допълнително би било добре да поставя кондензатор 1000 микрофарада на самата платка паралелно на захранването.
Това, което остана, и да сменя тези два кондензатора по 1 микрофарад с кондензатори 1000 микрофарада. За да може да се зарежда едновременно нашия телефон, докато е включен в USB хъба, то съответно на неговия пин за захранване трябва да подадем 5 волта. Ще ви покажа всички промени, които съм направил по тази стойка. И така, първо на входния USB аз подадах 5 волта на първи крак, както виждате, за да може дори когато таблет или телефон е включен към USB хъба, то той да се зарежда. Тук поставих мостчета, с което запаралелих тези електронни предпазители. Ето ги 4-те, като по този начин, когато се ползва само един USB изход, примерно като захранване, то неговото напрежение не спада даже и при по-голям ток. И съответно може да се използва нормално за зареждане. В тази част първо аз премахнах тези съпротивления от по 1 килоом, за да се получи по-малък входен делител, съответно да има по-голяма чувствителност на нискочастотния усилвател. Към тази точка, както виждате, запоих две съпротивления по 18 килоома, които отиват към Bluetooth модула. На Bluetooth модула трябва задължително да се намери мостчето, което свързва двете маси, аналоговата и цифровата, и да се премахне. Като с това ще намалим драстично цифровия шум от Bluetooth модула. И захранването идва през ключето, което се намира на входния жак. По този начин, когато включим жак, прекъсваме захранването към Bluetooth модула и можем да ползваме вход от жак. И накрая в изходите за слушалки аз вместо 1 микрофарад поставих 1000 микрофарада и окасих тези две съпротивления от по 220 ома. Ето го нашето устройство, включено заедно с таблет, като таблетът е включен към USB хъба, откъдето се зарежда и където е включена клавиатура и мишка. Аз вече съм свързал през Bluetooth и можем да пуснем някаква музика, за да чуем как се види. Това е с вградените колонки. Ако закача външни колонки, с външни колонки, разбира се, чува доста по-добре. Съответно, може да се ползват и слушалки. Таблета стои доста стабилно, няма опасност да падне. Би могло да се сложи даже и по-голям таблет.
И така с това преработването на тази поставка от стар монитор в поставка за таблет завърши.